Благодаря, Ники, за поканата. Благодаря на Николай за поканата. Благодаря на всички, че в това хубаво време сега сме се затворили тук. Надявам се. Не знам, така го решихме. Не беше нещо голямо обмисляне, просто решихме, че в салона ще е по-удобно, така по-добре ще се чуваме. Задушевно ще е през всички положения. Сега ми е оказана голяма привилегия на мен. Учителят казва, когато имаш възможност да кажеш нещо пред повече хора, това е привилегия. Но казва, носиш отговорност, внимавай какво казваш. И не съм планувал някаква лекция, която съм подготвил за днешния ден. По-скоро е импровизирано. Преди 2 дена ми звънна брат Христо. Ми вика, ти вярно ще правиш лекция, дали да не дойдем да запишем. И вика, на каква тема ще е лекцията. И в този момент, като ми даде въпроса, се сетих, наистина, аз не съм мислил. И в момента някакси, в който ми зададе въпроса, замислих ми, чакай сега, те във Варна другата седмица ще правят 100 години ОУМ. Що да направим ние в Бургас един ауфтакт? Да говорим за репетиция, да. Една подготовка на съзнанието, да подготвим мисловното поле на братството, за да може и другата седмица това да се реализира в пълнота. Така че ако няма някакви други предложения или желания, бих посветил днешната лекция на ОУМ. Ти не знаеш, но по принцип за Петров ден, последната лекция, с която завършихме, беше ОУМ. Това съвпадение ли е сега? То може би е нормално, защото е 25-та година и е 100 годишнина. За да говорим за ум, разбира се, ако говорим за показалеца, не можем да говорим директно за показалеца, без да говорим първо за цялото човешко тяло, да разберем какво представлява човешкото тяло, за да можем да обясним и функцията на показалеца в това тяло. И също така за ум не мога директно да кажа това и това и всички да бъдем вдъхновени и обогатени по отношение на ум и да го играем вече с едно ново съзнание по един нов начин. Ако първо не направим едно въведение в това, от което ум е част. Ум е част от нашата паневритмия, която току-що изиграхме. И първо трябва да си заедно така, поне в тази идея, която аз имам, да ви поканя в моето виждане, да добием една представа какво представлява всъщност паневритмията. И когато имаме една картина, какво представлява паневритмията, какво се изразява там, чрез тези движения, чрез тази музика, тогава можем и наистина вече да се потопим в аум. И нека да попитаме, какво е паневритмия? Велика всемирна хармония на движенията, природен танц, космичен ритъм, медитация в движение, магическа верига. Всичко това е абсолютно вярно. Всичко това е абсолютно вярно, защото това е пан-евритмия. А пан означава всеобхватно, универсално. То обхваща всички възможни варианти. И каквото и даден лектор и автор да каже, той е просто една част от цялата картина. И аз сега ще представя една част в моята концепция. Пан е универсалното. Ев или Ева или Еу е този женският принцип на проявения живот. Обаче в корена на думата стои думата ритъм. Какво значи ритъм? Точно така, това е ритъм. Обаче ритъма е следствие на движение. Ключовата дума е движение. За да има ритъм, трябва да има първо движение. За да има сърдечен ритъм, трябва сърцето да се движи. За да има ритъм на деня и нощта, трябва земята да се върти около оста си. За да има годишен ритъм, трябва земята да се движи около слънцето и така нататък. Предпоставка за съществуването на ритъм е движението. Тоест, когато говорим за ритъм, говорим за едно движение, за едно организирано, едно разумно движение. Аз бих формулирал думата ритъм като разумно движение. И когато кажем евритъм, евритмия, това е нещо вече живо, което е от проявения живот, от духовния свят. Това е едно духовно движение. Това е едно движение, което ние не виждаме с физическите очи, а е нещо, което става в духовните светове
И ние го изразяваме чрез нашите физически движения, като по този начин го каним да слезе в нас, да работи в нас. А когато кажем паневритмия, всеобхващащо движение, кое е всеобхващащото движение? Кое е първичното движение? Кое е най-голямото движение? Кое е единицата, на което всичко останало са подразделенията? Бога, точно така. Ма какво е това движение на Бога? Много е абстрактно, по-конкретно. Любовта, светлината, но аз пак не виждам картината за движението вътре. Диханието. Точно така. Дишането е един процес на движение. Дишането е движение, пак е ритъм. И когато издишна, живота излиза от мен. Когато вдишна, живота влиза в мен. Това е един първичен ритъм. И това дихание на Бога реално е този първичен ритъм на живота, като издишването на Бога наричаме в окултната наука слизането на духа в материята. Вдишването на Бога е одухотворяването на материята, връщането на нещата в първичното им състояние, но обогатени. Това не е едно повторение, не е едно затворен кръг, буксуване на едно място, а едно вечно развитие. Едно вечно разгръщане на всичко, което е на безкрайните възможности, с които Божественото може да се прояви. И всъщност този ритъм е всъщност метод на изявяване на красотата на живота. И това слизане на духа в материята и връщане за мен е паневритмия. Това е основният ритъм. И реално ние чрез нашата паневритмия наподобяваме, имитираме това движение, като по този начин привличаме Духът Божий към нас. Това е за мен ключовия принцип на съответствието, защото когато нещо от горните светове намери съответствие тук, това му отваря врата да дойде и да работи в нас, без да наруши нашата свободна воля. Това е много важен елемент в нашата фаза на сегашното ни развитие. Светлите същества не могат да направляват нашия живот, ако ние не го допуснем, ако ние не го поискаме. И за да го разберем този ритъм по-добре, трябва да си представим следното нещо. Учителя казва, ако искате да разберете нещо в пълнота, трябва да го разглеждате от 3 гледни точки. От човешка, от ангелска и от божествена. И точно така, и паневритмията има 3 дяла. Първи дял, втори дял, трети дял. И това искаме да го погледнем сега малко по-детайлно, но преди да го погледнем по-детайлно, истински да разберем какво представлява това нещо паневритмия. Да, като гледам как върви лекцията, мога от сега да кажа, че въведението ще е по-дълго, отколкото самата тема на лекцията. Но то, когато се направи необходимата основа, тогава вече не са нужни много думи. Тогава вече ще може просто нещата да се кажат. В тези 3 свята ще мина към дъската. За съжаление, тези колони тук възпрепятстват и не винаги мога да виждам всеки и може би не всеки ще може еднакво да вижда на дъската. Но ще нарисувам една малка схемичка, така като за малки деца, като за нас, тук в детската забавачница, на 3 свята. Да кажем, че това е божественият свят, това е духовният и това е физическият. И да кажем, че този физически свят е светът на хората по образ и подобие Божие. И да кажем, че духът се гмурка и стига даже до една неорганизирана материя, където се намираме, може би сега, и тази материя почва да се организира. След което почва да се завръща. И всъщност от тази 3-делна структура на битието и от това гмуркане на духа в материята и връщане обратно, се ражда така нареченият 7-временен ритъм на нашата еволюция. Най-ниската точка е 4-ката, след това 5-цата е там, където се трансформират нещата от 3-ката, 6-цата трансформира нещата от 2-ката и 7-цата приключва цикъла с нещата, които са започнали при първото. И този 7-временен ритъм, този 7-временен цикъл пропива цялото битие. Ние знаем, че сега се намираме в 5-та култура на 5-та раса, която общо ще има 7 култури. Като тази 5-та раса е 5-та от 7 големи човешки раси, се има пред подраса, се има пред големи епохи на човешката еволюция. Като всичките тези
се намират в сегашното развитие на Слънчевата система. Слънчевата система, знаем от духовната наука, че също се преражда, както човека се преражда, но ако ние имаме един безброй прераждания, то Слънчевата система има само 7. И някой знае ли тук ние в момента в кое се намираме? В кое прераждане на Слънчевата система се намираме? Мисля, че не чух само първо и 7. Всички останали числа ги чух. В беседата от 1 януари 1917, брата на най-малките, учителя казва: духът много обича да се гмурка в материята. Когато първичният божествен дух за пръв път се е гмурнал в материята, се образували първите ден и нощ. И тогава казва, този период теософите го наричат Стария Сатурн. След това казва, духът се е гмурнал втори път и се образували вторите ден и нощ. И казва, първи път дал менталното поле, втори път дал астралното поле. И тогава вика този период, както го наричат теософите, е Слънчевия период. След това духът се гмурнал трети път и стигнал до този момент, където дал и волевото поле на човеците, етерното поле на физическия свят, казва той в същата тази беседа, 1 януари 1917. И след това духът се гмурнал четвърти път в най-гъстата материя, където стигнал крайния предел на своето слизане. И оттам започва обратния процес. И в тази беседа учителя казва, че ние сега се намираме в тази фаза, където духът е стигнал най-ниската фаза. Да, ние се намираме в пета култура, на петата раса, обаче всичко това се намира в четвъртата фаза на нашата Слънчева система. Искам да попитам, ако си позволиме да направим едно съпоставяне. Тези 7 дни на битието, с които започва Библията, те могат да се съпоставят и към 7-те културни периода, и към 7-те раси, и към 7-те фази на Слънчевата система. Те са такива пан-информации, те са формули, тези неща, които са дадени в първите 7 дни на сътворението и могат да се ползват по много начини, както и самата паневритмия. И ако кажем, че сега сме в четвъртия ден на Слънчевата система, в четвъртия ден в Библията какво е създал Бог? Те са в петия. Кой го каза? Някой каза небесните светила. Кой беше? Здравей. Точно така. Слънцето, луната и звездите. Те ще са ни ориентир. Тоест, триделността, до тогава първоначално всичко е едно, после има една поляризация и после става една триделност. Имаме 3 неща. Луна, Слънце, малкото светило, голямото светило и звездите. И нещо подобно можем да наблюдаваме и в самата структура на паневритмията. Паневритмията има първи дял от 28 упражнения, който можем да съпоставим към 28 фази на Луната. Малкото светило. Има 12 лъча, слънчеви лъчи, като 12-те зодиака, през които Слънцето свети, през които Божественото се проявява, което можем да го съпоставим към принципа на голямото светило, на Слънцето. И накрая има пентаграм, което е фиксираната звезда. Спира да се движи, за да може живота да започне вътре в нея. Това е всъщност третия дял на паневритмията, който може да се разглежда като принципа на звездата. Виждаме едно съответствие между тези принципи, които са дадени в битието и които примерно са показани в паневритмията. И в тези 3 дяла ние можем да кажем, че 28 упражнения, Луната, е символ на човешката душа, която слиза в материята, прави своето развитие и се връща обратно. Слънчеви лъчи показват целият този цикъл на створението, на издишването и на вдишването на Божествения дух, го показва с гледна точка на ангелите. И в третия дял на паневритмията, целият този цикъл на проявяване на Божественото, където Бог се жертва, където се фиксира, застава на едно място, за да може живота в него вътре да се прояви и след това отново всичко, като се върне в първоначална позиция, е свободен да се движи, Бог на великата жертва. Третия дял на паневритмията можем да разгледаме това движение на духа като от гледна точка на Божествения свят. И по този начин в паневритмията ние имаме тези 3 гледни точки, които преди малко споменахме, че учителят казва винаги да се разглеждат нещата, за да има пълнота от 3 гледни точки. Като темата на нашата
сказка днес е Аум, което е от първия дял, 28 упражнения, затова ние ще се фокусираме най-вече върху него. И искам тази картина, която сега, така да се каже, изгря пред нашето съзнание, фазите на Луната, да разгледаме от гледна точка на пътя на човешката душа. Луната, да си представим, че представлява човешката душа, която ту е съвършен кръг, ту е полукръг, ту изчезва, която минава едни фази на развитие, а Слънцето е идеалът, към който тя се стреми. И когато имаме новолуние от наша гледна точка, от земна гледна точка, от астрологична гледна точка, означава, че имаме съвпад на Слънцето и Луната. Това означава, че те са за нас едно. И Луната е изцяло потопена в светлината на Слънцето. Тоест, човешката душа е едно с Бог. След което имаме 14 фази на Луната, в които тя се отдалечава от Слънцето. И все повече става видима, все повече се индивидуализира, все повече почва да вижда в себе си светлината на Слънцето отразена. И след 14-та фаза стигаме крайният предел на това слизане, на това отдалечаване от Слънцето, което наричаме пълнолуние. Или което наричаме човекът слязал тук в гъстата материя, индивидуализиран, отделен максимално от божественото, опозиция, диаметрално противоположно. Но, получавайки благодарение на това условията да намери божественото в себе си. Пълнолуние. Луната става като Слънцето. И след като намери божественото в себе си, той може вече самосъзнателно да работи върху себе си, за да може да се върне обратно към божественото, от което е излязъл и да стане едно с него. И това са втората фаза от 14 упражнения, с които реално се връщаме от пълнолуние, така да го наречем, към следващото новолуние. Доби ли смисъл тази логика, тази картина? И всъщност в този цикъл ние трябва да искаме да разгледаме заедно всъщност упражнението Аум. Но за да го разгледаме, трябва още няколко неща да нахвърлям. Всъщност, то много е говорено за движенията, ще говоря по-малко за движенията. Ще погледна музикалния аспект. Искам да разгледам с вас музикалния аспект. За да можем истински да разберем Аум, за мен, въобще каквото и да било в паневритмета, за мен е немислимо да го анализираме без да вземем предвид музиката. Музиката да се анализира е едно от най-сложните неща, защото от една страна трябва да имаш сериозни музикални познания, от друга страна трябва да познаваш и учението, от трета трябва и паневритмата, и от четвърта трябва да си посветил повече годинки да се занимавал с това нещо. И обикновено това е темата, която най-малко се дискутира, окултния анализ на музиката, какво значат нотите реално. И всъщност аз искам сега през музиката да влеземе в упражнение Аум, всички заедно. И за да го направим,